Oh, let's break it down. Let it go. Let my body go. Make our bodies high. Аз ти казах, че съм пълен нуб на тази игра. Пате, то и аз съм нуб. То видя в... Ти ако се гледа, естествено, видеото ми предното, аз направих колко? 2-3 убийства, от което едното беше Friendly Fire. За те, Метич! Фак! Къде скачваме? Тя да видим откъде идва това. Чакай, че има тук нови места. То вече не е апдейт, нова карта. Аз викам, дай да почнем... Къде почнем? Аз ще почнем... Айде, почнем тук. Само казваш кога скачваме. И... 3... 2... 1... Скачай! Виждаш ли противници? Около нас... двама. Единия почти кацна. Да не виждаш мене. Фак, видя го. Фак, той взеха оръжие. Мамка му, бягай! Бягай, че взе оръжие! 5, 4, 3... 2... 1... Давай. Мацката избяга към къщичката. Можеш някак да си метеме кръв. Айтъм... дроп. Ето, кръв. Взимай, ще си на макс. Чакай. Ето и така. Хоп. Взимай. Е, аз за тебе. Аз имам още. Имаш ли? Добре. И аз имам. Давай. Поне там я видях последно, тя може да си я тръгнала, естествено. Взех Узи. Къщата си, нали? Да, в къщата си. Опа. Пацан, някой ме взе. И да. Отвънка съм. Е, те двама. Убиха ме. И мене. Да, и тия са ти. Бате. И тебе ли те взеха? Да. Толкова бързо се приключи всичко. Та не се беше доста бързо. Аз предавам да отидем... Wailing Goats. Как ти звучи? Долу края. Там ли? Долу вдясно. Ме... Да. Айде. Само като погледнеш зад какво става. Да, нека си тръгват, нека. Дай. Отрепете се. Отрепете се бързо. Въпросът е да се огледаме дали около нас хора има. Аз не видях. Не видях никой. И аз не видях никой. Ето тук вътре в самата къщичка има... Има... Взех бендич... Аз взех помпа. Пати, как ги намираш бързо? Как се денсъл, бе? Натискаш Б и едно. А, не, само и пуста. Ти какво имаш като оръжие? Само нещо такова като... Assault Rifle с заглушител. Къщичка има ли нещо? Аз се оглеждам дали има хора, нищо не виждам. Аз си малко щит си сложих. Не, че много ще ме спаси, де. По принцип, като се движиме по края на самата зона, е окей, защото така намираме някакви хора, намираме някакви където за убиване и така нататък. Аха. Добре, доверявам ти се. Все пак имаш повече опит от мене. Гледах клипчета. Обаче... Видях един май. Къде? В ето на там. Виждаш ли? Ето там дърво май видях. Да, видях го, там е. Да, видях го, затича. Ето, там точно зад. Вижте. Да, видя го. Айде, тръгваме. Той разрушава дървето. Пак направи си къща. Деба, къде се наврях и аз? Добре, имаме напредък. Поне си бихме. Да, за първи път. Това ще е грозна картинка. Що? Те, защото това ще ни убият. Свикнахме вече. Айде пробваме някое ново място, което айде пробваме... Направо маркирай. Ето тук ще пробваме. Добре, малко далече. Малко далечко, да. Айде тогава ще пробваме тук, айде. Добре, отде ли? Пак има хора. Аз бягам тогава другаде. Продължавам по-напред в едно сърце. Там нещо гроу. Да, видяхте, що ме предаде. Вече усещам как умирам. И аз така. Някой ми стреля. Стрелят ме! Так, къде е? Въпросът е, че някой ме стреляше. Което значи, че... И ме убих. Едно ще не. Надърно поне убием някой в рамките на един час. О, помпичка. Опа, почват ни. Так. Къде? Също мен има двама в една количка. Точно за тебе.
Ох. Добре. 35 сме. Добре, не че толкова зле. Опа, някой кацна. Опа, не втори кацна. Вече съм от теб. Втори кацна, трети кацна, фак. Това са много са. Много са, бегай. Да, тичай в ляво. В ляво, добре. Аз те чуваш? Що беше? Пак почнахме. Идвай, хелп. Та-та-та. Още не съм кацнал! Дано да има нещо, което се заслужава. Не, бега, че ме мога. Аз още не съм кацнал, а те вече си намерили оръжия. И идват и ме убиват и аз такъв... Току-що се взех крафта по дяволите. Да, съндък има някъде. Какво разбра? Има звук, то се чува един звук. Ооо! Се нещо лявичко. Според мен зелените са по-силни. Безпоен, ливавите трябва да са по-силни, според мен, не знам. Тука никой не е идвал. Е, имаш късмет. Ева ти късмет. И сега те надъних. Тихо е! Пате, къде ми мираш те оръжия? Намери ги и сега някой ще ме убие, ще ви се. Опа, съндък, видя ли съндък? За тебе. Къде? Опо! You're never gonna catch me! Видя ли го? You're wasting your time! Forget about it! Опа, и някак теб. That was so close. Oh. А знаеш ли, че има friendly fire? Да. Де? Знам, нали убих методи веднъж така. Ти не си гледал клипчето, признай си. Не съм. You betrayed me. Избирам Loot Lake, там после усещам, че има меле. С име като Loot, какво беше, няма начин как да няма хора. Видях чест, напало кацам при него. Кацай. А, ето го чест. Къртиш? Да, кърти си. Нищо интересно. А, има още някъде. Как ги чуваш, бе, човек? Има музичка. Мисля, не музичка, такова. Чувам гърмеш. Не знам дали стреля по нас, но чувам гърмеш. Да, те се усрещат. Оу, взех му демидж. На втория етаж ли си? На последния. Намерих съм дъка най-после. Аз викам на бяна етаж. Как стигна до последния етаж? Качих се просто, направих си път. А, видях. Ще бягаме. Аз имам нещо подобно на снайпер. Е, там виждам чест. О, не. Усеща се, усеща на тавана са. Убили го. Усеща е там, усеща. Видя ли ги къде са? Ема ти ги е чота. Сори. Оп. Чакай, мяли ме на дъни? Аз дори не разбрах. Не. Ема ти ги е чота. Е, там виждаш ли къде съм се? Е, там също отляво, където аз гледам. Там си има повече. Ооо, някой ме оцели и останах на 40 кръв. Аз бегам, брат. Бегай ти. О, чакай, дойдоха при нас. О, фак, долу са баш. Във водата е, една жена. Браво, бе. Съживиме. То съм, във водата съм. Къде си, бе, мен? Ето ме, тук, бе. А, ти си в водата. Да, бе. А, ти правиш път, че бегай. Фак. О, оцелих някой. Ето го, виждам го. Къде? О, свършиха ми патроните. Добре, живи сме, само още 28 човека. Някой ме стреля. Къде? Зад нас? Не видях, май да. Бате, кани сега така добре, бе. Ева да ми помогнеш. Идвам. Е, не. Ау. Не. Виж какво има в къщичката. Идвам в тази вдясно. Патронки, чувам съндък. Да, и аз го виждам. Дева, ще го вземеш ли? Демет! Чупя над теб. Добре. Халео! О, съндък, бе, братле. Къде? Как го пропусна? Къде, бе, мен? А! Демет, демю. Идвам да съм до теб. Не е за твое добро. Ще виждам някакви неща за взимане. Да. Дева, кучка! Печ! Бате, аз съм фул! Бате, много сме далеч от следващата. Ага, бягай, и аз бягам. Аз видях в ляуса има платформа. Чакай. Къде към камиона? Аз се скрих в последния момент! Аз се скрих в хращчето. И аз, тям там. Къде е, бе, брат? Оу! Видях ги! Дева! Да! Дева! Те няма да те чуят спокойно. Добре.
Фурията е зад нас! Бягам! Брат, на колко кръв си? 92. Аз съм на 45. Имам 5 секунди! 7, 6, 5, 4, 3, 2, даме! Аз успях! Ела да ми махнеш! Зад, в бурята съм! Чакай! Пате, не се, че знаете, че умрем така. Колко кръв си? 30. Бягай. На колко кръв си? 22, вече имам бенджес. I hate you so much. Дясно съм, видях дясно. Виждам ги, двама са. Стреляме ли ги? Да. Качваме ли се на хълмчето? Свалих единия. Браво, бе. Бегай. Дева. Браво, бе. Help me. Бата, някой ми каза. Бате, някой беше с гранатомет. Просто го усетих много добре. Толкова добре ни се получаваш. Да. Най-добрата ни игра до сега.